Здравейте, приятели! Ето, че Първа лига се завръща заедно с всички други европейски първенства, което за нас, българите, е добра новина. Защото, както знаете, български национален отбор, освен да буди вече никаква заинтересованост, нищо друго не може да стане. Докато има пауза, националните отбори, хората си се радват. И в Албания, и в Литва, и в Унгария, къде ли не, ние всъщност не знам какво правим. Потъваме под дъното. Ако слушате Данчо Лечков с калпака, ще разберете, че всички други са виновни, но не и Българския футболен съюз. Та така, Ботев врата срещу Ботев Пловдив, хикс 2 и под 3,5 гола в един двубой, който за мен не предизвика кой знае какъв интерес, но пък нека да видим какво се случва с гостите от Пловдив, които часове преди да снимам тази прогноза, може би повече малко, повече от ден, човека, който стои стадиона, там е адски батак, каза, че клубните сметки на Ботев Пловдив са запорирани. С това приключвам. Локо София посреща 48 на стадиона в столичния квартал Свобода след паузата за националните отбори. Тук ще играе голове и в двете врати, т.е. пазара гол-гол. И двата отбора според мен категорично се представят под нивото си. Докато за Локо София това по-скоро очаквано, защото собственика на клуба Иван Василев по принцип е от този тип, които се оплакват постоянно. Отбора не играе нищо общо заето. За 48 съм не толкова изненадан, но там няма никаква стратегия като цяло за този клуб. Треньорите се сменят през няколко кръга, работи се по някаква странна статистика, но това е отделна тема, върху която може да размишлявам някой друг път. Там един човек, някакъв, който пише във Фейсбук, казва: "Браво, майсторе, еди какво си." Та така, гол-гол, нищо добро и за двата отбора не мога да кажа на този етап. Преминаваме по терените на немската Бундеслига. Дармщат срещу РБ Лайпциг. Дармщат е в хубава серия. Две поредни победи преди паузата за националните отбори. Докато в същите тези два последни матча Лайпциг не успя да победи. Двойката е много ниска. Според мен не си заслужава да я опитваме, освен ако не търсите някаква по-голяма права колонка с повече матчове. Но защо да рискувате? Аз тук съм избрал пазар над 3,5 гола. Смятам, че спокойно може да излезе, ако разчитаме гостите от Лайпциг да спечелят примерно с 3 на 1 или с някакъв по-голям резултат, да вкарат повече голове. Защо не е Дармщат да ни помогна в изпълнението на този пазар? Така че над 3,5 гола. Всъщност това е основният зададен пазар за този матч за голове. Знаете, в Германия това са почти половината матчове в кръговете, над и под 3,5 гола. Този път аз играя над. Ето го, един от най-интересните сблъсъци според мен. Колкото и да ви се струва, че не е така, но Унион Берлин срещу Штутгарт предразполага да видим какво се случва. Защо? Защото домакините стартираха сезона с две поредни победи, след което имат пет поредни загуби. Гостите са категорично една от изненадите на шампионата, макар че към това определение се числи Леверкузен, но Леверкузен, ако през годините, последните 20-тина, да кажем, се очерта като един от по-водещите отбори, не същото важи за Штутгарт. Швабите обаче са на второ място с 6 успеха и само една загуба гонят Леверкузен и тук със сигурност двойката е по-логичния избор за всеки един от вас. Само че 1 хикс и над 1,5 гола. Аз тук ще играя против Штутгарт. Като цяло, когато има подобни серии и се отнасят за Штутгарт или подобни отбори, се някога свършват. И другата изненада в Германия, която по-скоро не е такава, става въпрос за Леверкузен, по-скоро изненада от към това, че Леверкузен записва най-добрия старт в историята си. 6-1-0. 6 победи, 1 хикс и 0 загуби след 7 мача. Разбира се, това са само 7 мача и до края на сезона има да изтече много-много вода. Но тук Леверкузен със сигурност е счита за категоричния фаворит, който на мен ми дава правото да си потърси любимия двоен шанс против аспирините. Защо против? Нещо, което казах и за Штутгарт. Това са отбори, Штутгарт, Леверкузен, не ги сравнявам, но да кажем Айнтрахт или Унион Берлин, които да, могат да имат по-продължителна победна серия или серия без загуба, но не са Байер Мюнхен или Боруся Дортмунд, които да имат 15-20 мача и да държат едно високо ниво постоянно. Затова едно хикс от мен. Аз тук прекратявам добрата серия на Леверкузен. Да видим дали ще се получи.
Баскетът Ла Лига също се завръща на хоризонта след паузата за националните отбори. Реал Сосиедад срещу Майорка. Тук играе едно. Тъй като Реал Сосиедад играе добре, много по-добри отбори, коефициента не е много висок, около 1,57, 1,58. Сосиедад загуби преди паузата за националните отбори от Атлетико Мадрид. Майорка записа интересното е три поредни равенства. Отбора играе стабилно и като домакин и като гост, но тук давам превес на Сосиедад. Хетафе срещу Бетис в Испанската Ла Лига. Още в началото казвам моята прогноза, тя е овър на 2,5 гола, който пристига с коефициент около 2,40. Тоест, може да си представите, че дори е възможно да играете над или под 1,5 гола. Тук букмейкерите са категорични в своя подход за двубоя, че андърът е много по-вероятен. Сигурно е така, нека да видим какво ще се случи. Аз когато видя такъв коефициент и като цяло не толкова атрактивни отбори, винаги опитвам нещо обратно и противно. Смятам, че напротивно на логиката имам предвид. Смятам, че тук може да стане овър. Бетис след загубата от Барселона с 0-5 постигна 4 поредни двубоя без поражение. 3 равенства и една победа. Така че Бетис като цяло има предимство тук. Селта срещу Атлетико Мадрид. Тук въпросът е какво се случва с състава на домакините. Те спечелиха за последно на 1 септември. От тогава изминаха 50-на дни. Плюс-минус 1-2 дни. Атлетико Мадрид е в серия от 4 поредни победи. Не съм обаче сигурен за двойката. Може да се получи, но аз обичам по-скоро да бъда прагматичен и застраховащ се в своите прогнози, отколкото да стреляме така на хао, само защото Атлетико Мадрид е да предложа двойка. Затова Х2 и под 3,5 гола, любимия ми маркет, който идва с коефициент около 1,80, според мен е подаръче. Когато играят един срещу друг, Севия срещу Реал Мадрид, винаги е интересно, макар че и този сезон стартът на Севиля е твърде бавен, муден, колеблив. Дано не се развият нещата като миналия сезон до януари-февруари отбора да бъде в дъното на класирането, дори замесен в битката за изпадане. Но Севиля сега вече понапипа верния ритъм, загуби само от Барселона и то с 0-1 в последните си 5 мача. Реал пък в последните мачове записа поражението от Атлетико Мадрид, за което всички ви е ясно. Води в костринето с 24 точки, Реал Мадрид има предвид Жирона е втори, Барса е с 3 точки отзад. Тук ще играе под 2,5 гола, може да ви се струва пък обратно на логиката, че тук може да има много голове. Когато Севиля е домакин, в случая сега на Реал Мадрид, може би ще играе по-дисциплинирано, ще гледа да не допусне или да минимизира грешките си, защото Реал Мадрид се спира по-скоро с добра защита. Торино посреща Интер в интересен сблъсък. Интересно ми е дали гостите ще спечелят трите точки, защото те не успяха да спечелят последните си две домакинства, а спечелиха гостуванията си, което е малко любопитно, когато става дума за Интер, се дъни вкъщи, пък печели навън, малко странно. Ще играе гол-гол, въпреки че домакините са 50-50 в последните 4 домакинства. Два пъти се разписаха, два пъти не. Знам, че е рисковано да се търси гол във вратата на Интер, но в последно време Интер се пропуква сериозно в отбрана, така че тук за коефициент около 1,85 смея да твърда, че това е логичен избор, защото ако Торо вкара, мисля си, че задачата на Интер би била по-лесно постижима. Един двубой, в който ще търся висок коефициент. Става въпрос за Сасуоло срещу Лацио. Сега ви казвам, че понякога трябва да се играе и на първо по време края резултат от мен Хикс за коефициент около 5,80. Двата отбора са съседи в класирането с по 10 точки. Разбира се, много повече се очаква от Лацио, заради това хубаво представяне през миналия сезон. Но същото важи и за Сасуоло, който в последните 1-2 сезона се изгради реномето на един корав тим, който е в подстъпите на топ 6-7 и може да затрудни всеки отбор. Двойката тук не ми е сигурна, може да се получи, но може и не, но пак ви казвам, аз ще търся тук двата хикса. Ако ви се струва рисковано, защото това все пак си е рисков залог по времето и крайен резултат и то с хиксове, играйте хикса само за крайен резултат, мисля, че можем да бъдем успешни. Верона срещу Наполи в интересен двобой, тъй като, забележете, Верона стартираха сезона с 2 поредни победи. От тогава всичко приключи. 6 поредни двобоя без пълни 3 точки в тях.
Доста андери прави Верона в последните си 5 двубоя, 4 от тях са по 2,5 гола. Преминава в лагера на Наполи, който загуби от дома от Фиорентина преди паузата за националните отбори. Отдавна ви казах, още от началото на сезона, не очаквайте това да бъде същия Наполи, който бе през миналия сезон. Категоричен съм на 100%. Наполи, ако дублира титлата, не знам какво бих обещал да се хване на бас. Това ми се струва невъзможно. Дори ми се струва много, много трудно Наполи да се пребори с конкуренцията за топ 3-4. Зависи как ще се развие сезона, но Юве, Милан, Интер имат доста силни отбори. Над 2,5 гола в този двубой за Верона срещу Наполи, защото не съм убеден в двойката. Време е за още един немски матч. Майнц 0-5 срещу Байер Мюнхен. Домакините са много зле. Все още няма победа от началото на сезона, само с две точици в класирането. Гостите от Байер Мюнхен традиционно ясно, те си гонят титлата. Макар че направиха два хикса, мисля си, че точно така срещу Леверкузен и Лайпциг, но това са два от сериозните отбори в време, не само времето класиране, но в последните сезони. Особено пък се отнася за Леверкузен с доброто им представяне този сезон. Тук ще играе гол в двете врати, коефициентът е малко над 1,50, става и за сингъл според мен, макар че по-скоро е да бъде прибавен в права колонка. Здравейте, приятели, една права колонка за събота с 1, 2, 3, 4, с 6 мача. Ето ги и тях. Штурмград срещу Хартберг, 1 в Австрия. Шарлероа срещу Роял Антверп, гол-гол в първенството на Белгия. Копенхаген Вейле, 1 в първенството на Дания. Бран Молде, 1 хикс. Тук двоен шанс, позволяваме си го, защото около 1,50 и повече. Лех Познан срещу ЛКС Лоц, единица в първенството на Полша. И Тренчин срещу Скалица, 1 в Словакия. Обърнете внимание на този матч. Тренчин е лидер в Словакия. Аз бих се очудил, ако сбъркат тук. Така че проверявайте и тези първенства. Винаги съм ви казал, защото докато се усетим, коефициентите за подобен тип отбори като Тренчин ще започнат да падат. А сега 1,52, 1,53 за почти сигурна единица си е чист подарък. Успех, момчета и момичета! Събота съм приготвил още една права колонка, в която съм комбинирал три двубоя. Първият Пирин ЦСКА над 2,5 гола. Смятам, че ако червените вкарат бърз гол, може би и втори до полувремето, което не съм убеден, но тук смятам, че ще има попадение в този матч на 2,5 гола. ЦСКА като цяло започна сезона, знаете, с издънките, с сепси, с така нататък, с доста колебливи игри. После се стабилизираха нещата, но нападението на ЦСКА все още е длъжник на отбора. Смятам, че там има огромен потенциал, който така или иначе все още не е разгърнат. Локо София 48 играе гол-гол. Тук смятам, че е напълно резонно да се случи. И Ботев Враца срещу Ботев Пловдив Хикс 2 и под 3,5 гола тук в този двубой. Три български мача в тази права колонка и ви пожелавам успех. Наистина стискам палци от сърце. Довиждане!